Здравейте, това е Hotspot City TV, как се казваш? Йоана Изабела. Много хубаво име. Благодаря. Защо ти си много хубава? Много. Коя песен си избра? На Labyrinth Earthquake. Хубава песен. Кога ще поздравиш нея? Рожденника днеска. Кой е той? Приятел Георги. Кога ще му пожелаеш? Ами да е много, много здрав, щастлив, много любов, много гаджета, успехи и всичко най-хубаво.